съперник, то те биха го изравнили по точки, защото това 13-то място, уважаеми зрители, ви припомням, би означавал участие в бараж за оставане. Формацията по-офанзивна, дори бихме казали малко по-традиционна. За тимът ръководен от Ясен Петров. Но не всичко е напълно типично за Дука на старши треньора на Соколите бе повален, но явно всичко е било чисто в действията на Валдо Те. Шут сега на Богдан Костов, но той бе точно в тялото на Педро Рибейро. Чай поради факта, че в началото на сезона, докато стадион Дружба все още не бе готов да приеме двубой. Тук малко се забави Галин Григоров, няма нарушение и топката е във вратата. И на Георг Стояновски. Но пък разбира се, вкарването на още един защитник малко или много щеше да се отрази на играта в офанзивен план. Шанде сега. Удар на Шанде и се получи по-скоро центриране. Топката бе изчистена много лошо, но след това много лошо действа защитата на Добруджа. Още една пропусната възможност от Спартак. Гледам отново ситуацията за ученото изпълнение, добрата работа на Шанде. Ето тук ужасяващо изчистване на Вашко Оливера. След това той от Дамян Йорданов. Борис Иванов. Успява да намери той младежкия национал. Много остро подаване. Дали това не беше и удар? Това няма кой знае какво значение. А поредното разсеяно действие в отбраната на Добруджа. Този път е наказано. На няколко пъти им се размина на гостите, но в 34-та минута няма прошка. Георг Стояновски открива резултата. Преднинава близо месец нямаше участие в гол, но ето, че това се промени. Гол, който носи радост на Гокаджийски не само като треньор, а и като дядо. А дали може сега да има и още един такъв? Шанде ще има възможност да шутира. Не намери топката по най-добрия начин бразилеца. Само 5. Валдо Те. Възможно сега за Антони Иванов, но той също не успя да намери топката. С дълъг пас надясно към Шанде, за да може да се осигури повече свобода и повече пространство на бразилеца. Поредно центриране. Удар на Чунчуков. Никакви проблеми за Галин Григоров. Ето го и последния съдийски сигнал с попадение на Георг Стояновски. Спартак Варна води на Добруджа в един от ключовите сблъсъци в този 29-ти кръг от ФБ.